Улица Доспат днес по обяд беше пълна с деца. Пред къщите на топлото слънце стояха и родители, и баби, и дядовци. Притеснявате ли се? Много. Много? Много. Тук с тия малки деца. Как? Това повира се, всичко се разболява. Кой с температура, кой с кашлица, ужас. Направо не знам, не знам как да ги опазим. В момента не ходят на детска градина, не ходят на училище. Не. А в дома? В дома. Предприели ли сте някакви мерки? Да, по аптеките. Да, с белина, какво можем, претъркваме и така. Една маска, 2 лева. Ние я изпърлихме, миналите седмици ги взимах, сега ги изпърлихме. Откъде финанси? Нема, като безработни. Заплачват само хората. Хората са отпуснали милиарди, милиони за тук, за България, да оправят нещо, они ще ги дадат за лекарства си. Че си има вирус, има. Я като съм си болна от рак на гърдата и ми стане нещо, коронавирус ли ще ме е виновен? Разбира се, може ли да не ни притеснява? Но то си иска внимание и за деца, и за възрастни. Какво и да правите по с много хора? Какво по-различно правите във вашия дом, за да намалите риска? Не, миене постоянно. И така, ето го, той е юнак е отвън. Друго чакаме, едното е вътре. За сега всичко е добре и дано да е така. И пожелавам на всички да са живи и здрави и да ги подминете вируси, където ги има. Защото е опасно. То не може. Значи бактериални сапуни, гелове за ръце, всичко, което е нужно. Всичко сте купили? Да, всичко си имаме. И просто то трябва да се внимава. Колко пъти на ден дезинфекцирате? Детето по... над 15-20 пъти го чиста и го оправям. Не се притеснява? Не. Поема за става, си става. Някакви допълнителни защитни мерки предприехте ли да се дезинфекцирате по-често? Но, кърпички са претивам и това е. Нищо друго? Нищо друго. Идва ли тук в района някой здравен медиатор да ви обясни какво трябва да правите, каква хигиена да спазвате? Не идвал никой. Да, притеснявам се, да. Поне заради чулията. Някакви допълнителни мерки за дезинфекция... Има ли в домовете ви? Не, няма дефекции, такива работи, няма. Гледаме и слушаме какво казват по телевизията, учим децата на хигиена и им разказваме какво е коронавируса, твърдят ромите. А какво е коронавируса, знаеш ли? Ами, някакъв вид смърт. Ами, коронавирус просто е разпространено, не е опасно за нищо. Нито за живота. Знаеш ли, Гошо, какво е? Заболяване. Заболяване? Страх ли те от това заболяване? Да. Казват ли ти да си миеш по-често ръчичките? Да. Колко пъти ги миеш на ден? По 3 пъти. Страх ли те от коронавируса? Да. Какво е коронавируса, знаеш ли? Не. Слабите и лъчете. Колко пъти на ден? 100 пъти. Мама и тати казват ли ти, че трябва да спазваш хигиена? Да. Правиш ли го? Да. Не страх от коронавирус. Във вашия дом спазват ли се по-специални мерки за хигиена? Казват ли ти родители, да, баби, дядовци да си миеш по-често ръце? Да, ние спазваме хигиената в нас. Алкохолът определено допринасяше за приповдигнатото настроение на по-възрастните роми на улица Доспат. Къде го има тази вирус? Ето я вируста, от това всичко минало. От бирата? Да, от... Казва, че ракията. И си една чашка ракия, яш чесен лук и е готово. Обаче ние като пиме, ще смяваш се, брат ми, ние като пиме концентрат, никаква холера няма да имаме. Не бой се, пийте и това. 100 холера, говорим за коронавирус. Ви сега, аз това ти казвам. Щом не фане вируса, пини и чесен лук да ядеш, няма грешка. В тази бутилка какво има? Твърдо горило. Направо твърдо горило. В индианците не казват ела ракия, а те казват огнена вода. Ай на здраве! Жива и здрава да си и приятно прекарва. И та болест да се мане от тук. След разговора с екипа на телевизия Враца, отпитата глътка ракия беше за здравето на всички врачани